И какво става, хора, аз съм Fire Power и това е първият ми клип за канала и този клип ще бъде един туториал как да си скриете честа по-точно. Сега ще ви демонстрирам. Както виждате, в момента все едно сме в някаква гора и изведнъж идваме тук, натискаме и отваряме чест с диаманти. Тук също. Сега ще ви покажа как се прави. За целта ще ви трябва едно свободно дърво. Тук съм сложил. Тук няма. За целта ще ви трябва снег, чест, една релса, количка и какъвто ще да е блок. Шпувате двата блока и тук правите една дупка. Слагате два нагоре и след това враждате и правите така. Трябва ви чест, количка, така. И след това ги бутате вътре, това го щупувате и слагате каквото искате, да се правите така. Взели сте дървото отново и го запълвате. След това идвате само тук, натискате с десен бутон. Нещо бърках. Мисля, че беше с 3 сняг. Пробвам отново. Така, слагате 3 сняг, моя грешка. И това беше от този туториал. Ето, идвате, натискате и ще взимате. И това беше от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. И също така може да коментирате клипа и да се сабскрайбнете за мен. И до скоро.